този път дарявате седнали. За първи път ми се случва седнали да дарявате. И виж, погледни страдалица. Той те прави сега. Ще му върнеш любов. Слава ти, Исус. Ела се след брата си ще живея вечността, радостен ще умра, той победи ада и смъртта. Той е цар, господар, по-красивите той, името му е Исус Христос от Назарет. Ще живея вечността, радостен съм, ще умра, той победи и смъртта. Той е цар, господар, по-красивите той, името му е Исус Христос от Назарет. Изповядвам името ти пред хората, татко. И те моля, когато дойда в момента, изповядай мене пред Отец. Моля те, татко, намеря милост, че съм грешен човек, че съм нахален човек. Да намеря аз милост, милост от Теб, че съм грешен аз, че съм грешен аз, прости човек съм и аз. Ще живея вечността, радостен ще умра, той победи ада и смъртта. Той е цар, господар, по-красивите той, името му е Исус Христос от Назарет. Ще живея вечността, радостен съм, ще умра, той победи ада и смъртта. Той е цар, господар, по-красивите той, името му е Исус Христос от Назарет. Защо плачеш? Кого търсиш? Бях мъртъв и ето, живее до вечния живот. Има ключовете на смъртта и на ада. Истина, истина е казва, който вярва в него, има вечен живот. Амин.